Нашият екип се свърза с сестрата на 33-годишния дарител. Той се занимава с информационни технологии. Бил е на специализация в Америка и сега работи в София. Това е младата лекарка доктор Теодора Атанасова, най-младия лекар в отделението по неонатология. За 33-тият си рожден ден моят брат реши да се откаже от подаръци от своите близки и приятели. Парите, които събере, да бъдат дарени. Половината от сумата той дари на нашето отделение, а останалата половина чрез сайтът на DMS.BG помогна на 2 деца и на националният отбор по астрофизика. Защо го направи той? Не е тук, за да го попитаме лично, но все пак вие знаете неговите мотиви, предполагам. Тъй като тази 33-та годишнина е по-специална, се казва, че е Христовата възраст и той реши да направи нещо добро, с което да отчете рожденият си ден и получи подкрепа от нас. Наскоро отделението по неонатология се здоби с нов ковиоз, а преди това и с ехограф. Сега точно в момента имаме 4 деца в интензивен сектор, като едно от тях е недоносено, другите имат други проблеми, които са свързани с неонаталният им период, но да, процентът в нашето отделение е малко по-висок, отколкото за страната. Около 10%, както и за световен мащаб е процентът от всички на новородени деца да се родят недоносени, като за нашето отделение това са 14%. С назначението на доцент Светлозар Стойков за началник на акушеро-гинекологичното отделение, ражданията във Великотърновската болница са се увеличили. От началото на годината до сега са се родили 497 деца, като от 1 октомври до сега има 59. Свързваме с появата на новия началник на акушеро-гинекологичното отделение доцент Стойков. Кампанията «Жълти стотинки» за събиране на средства за недоносените деца продължава. Лекарите във Великотърновската неонатология очакват със събраните средства да бъде закупен ламинарен бокс, с който ще намалеят вътреболничните инфекции.